Не, няма! Арбър! Хайде! Хайде! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Squid Game. Преди да започнем, ако искате още на тази игра с монстъра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, да не забравяйте, че тази вечер съм на живо в Трово. Това, с което ще започнем, е GTA 5 паркури с вас. След което най-вероятно ще направим криеница и ще завършим с Арк, играта с динозаврите. Линк към профилът ми може да откриете долу в описанието, а в момента сме 7472 човека. Преди лайфа ще бъда благодарен, ако сме минали 7500, пък ако минем 7600, още по-добре. Така че очаквам ви 19:00. А сега ви пожелавам приятно гледане. Шадоле, не мога да бърдам, Шадоле. Как че не можеш? Виж ми рибата от замчек. Виждам. Аз съм пък с крила. Аз еволюирах. Брата съм като някакъв кораб вече. Като хидра. Мале, помисли, че ми даде гард. Така, монстър, имам добра новина. След няколко дни излиза The Forest 2. Ще трябва пак да харчиш пари. Микрофонът ти пак започва да заглъхва от... Яйца! О, яйца! Ти чужи корона, брат, ти сериозно не. А, какво ти е грозно лицето! Еми, станах грозен робот. Брат, заслужаваш само едно нещо. Не! Та. Не! Монстър е трол мръсен. Стига, бе! Няма стига. Мале, за малко ще да продължа да подлагаш, ще да умреш. Ще да получа трета карма подред. Да умреш, да умреш. Мале, сърби ме мисъл. Че та песничка много рязко спира. Да, това там направи с ауто. Оу. Леле, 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 колко хора се гътнаха. Ама ми взеха яйцата. О, яйцето няма да мога. Пак. Искам да финиширам. Айде! Няма ти много ме забави с това търкаляне. Айде, очаквам те, да те поем. Мизерник! Не, не! Вътре Бани, съм! Бе! Вътре съм! Не, имаш някаква защита, а ти виж какво направих на вълка, човек. А, си имам брокат, човек, виж! Какво имаш? Това ще ми издава през нощта, някакъв светлинки. Няма бе, няма бе. Пълен мрак трябва да е. И сега го гледаш като лед лампа. Точно! Абе не ме бий са мене! Дай да се съюзим да убием някоя тази жена. Стой ще преди. Айде, айде, айде. Остави ми я, остави ми я. Ела тук бе жена. Не трябва да убием самата, за да източим бе. Маша или Маха, не знам. Маля да ми даде бейсбол. Удри! Удри! Ела тук ба! Ела тук ба! Убих бе, браво, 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 браво! Умря! Браво, ама нищо не виждам. Буката ми се вижда, Маша, ти виждаш ли бе? Брат! Светулка! Е го, долу, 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 чакай, убивам го! Напай друг, да убивам аз. Ето го! На един ме! Се тук съм намерил един друг. Убих го! Удри! Умри бе! Вас е машина за убиване. Убивам го! Чакай! Убих един друг. Браво, браво, браво! Мен ме гонят обаче. Мен ме гонят. Идвам Васе, ще го пресъка. Къде отиде бе? Ето давай, го! Давай, давай, удри! Айде! Айде! Брат, на малко е! Е, знам, ама не успях да го убия аз. И аз не успях, оставих го на съвсем, съвсем малко. Дай, дай му! Дай му! Дай му! Аре, хитни, бе! Няма, много е бъгаво. Ева, тук да ги бием тия. Чакай. Е, гад ти ме лето. Нищо не си губих! Ева! Абе, не е на малко. Ми... Ей! Добре, добре, пречукахме доста хора. Трима убихме, браво. Виж го той, бе! Можехме да убием още двама поне, ама... А аз между другото хитнах един човек 10 пъти, след като беше на червено. Да, знам. Казвам ти, миналия път бях на финала. И какво стана? Аз го бях пребил от бой, той изведнъж ме обърна заради това, че просто моя не удря. Но все пак го бих де. Тогава се напрегнах жестоко. Даде ми кръг. Аз съм стрелник и съм готов. Така. Аз го направих бавничко да не стане някакъв фал. Давай да събираме яйца, яйце, яйце! Чуко, да, ето да, го! Да, да, да. Мой! Аз ми взех! Ех, мизерник. Всички ли оцеляхме? Само един умря. Ти си цар ангел, аз съм подводна хиляда. Айде, ето го. Стъкло!
Ще изчака малко, няма давай, да тръгна. Давай. Давай, ти давай. Ти ги знаеш, нали? Ти беше... Давай, басе. Монстър е жена гадна. Давай, басе. Мале, ти каква жена си? Браво, басе! Умри! Браво, басе! Мизерник! Прекути се! За първи път да съм аз малко по-така... Изтръпнах! 34 секунди оставаха! Тук има време, това е проблема. И то малко, минута имаш. Добре, дай да фокусираме някой да го пребием. Следващия път ще се оправя и сам с това. Даже ако искаш ме остави следващия път, като сме на стъклата, аз да ги направя, защото mm-hmm. да спрах как се правят. Така. Ето тук ми изглежда рехав. Лабилен. Психически нестабилен. Брат, този ми изглежда най-стабилен от всички. Mm-hmm. Виж го как бяга. Ела тук бе, жена. Ела бе! Бяга, защото не иска да те нарани, защото знае като стане вечер какво ще се случи с тебе. Е, са, аз съм с розова бухалка! Бяга! Е, паднах долу. Давай, зад него съм. Виждаш ми броката! Светулките следвай, Васе. Давай! Ще те дадат да правя път. Браво, монстре! Брат, не виждам нищо. Браво бе! Браво бе! Убиваш го, браво бе! Животно! Дай му яйцата, бе! Ето, тук е на малко, нюк! Давай! Чай да не се ударим взаимно. Остави, аз да удрям! Браво! Ударих го! Давай! Браво бе! Чакай, то сарахме само аз ти май. Не, ето тук има един. Да, това е гарда, не го би! О, не! Той удря много Вазе, по-силно. Въжето ще реши всичко, Васе. А, ето един! Къде бе? Бруката! Бруката, Василе! Чакай, опитвам се да го пресрещна. Тук съм! Айде! Арабе! Айде! Убихме всички през нощта! Браво бе! Ама сега... Вечният спор ще бъде решен. За Roblox. С търпане на въже. А, не! Кой? Е, не! Монстър не натиска, аз съм сам! Чакай, ти си сам или? Я съм сам, останах на бабата. Помислих, че има някой. Ама аз не знам сега какво се правиш, фак. Ох. Искаш ли да не дърпаме и двамата? Не. Или искаш да дърпаме? Айде да не дърпаме. Айде, добре. Ако ме бейтнеш, ще лефна. Няма. Нека спечелим. А, нека се стигне до... Мога ли да си подскачкам? Стига бе! Не, дърпаш ме! Дърпни обратно! Добре, не знаех, че се дърп... В смисъл, мисля, че трябва да цъкам с бутона, с мишката върху клик. Мизерник! Изтръпнах! Аз се зарадвах. Нека стигнем до финалната битка, че така не е честно, в смисъл за спам. И сега... Чакай, застани там. Искам... Айде на first person. Не, на first person е счупено, не. Значи, аз съм с розова бухалка. Не влизаме в никакви кръгове, просто се бием до смърт. Ето в кръга ти сваля кръв. Е, добре. Така, добре. Брой до 3. 1, 2, 3. Let's go! Удръж бери, нямам да удръж бери! Ай, умри бе! Абе, не е честно бе! Не е честно! Ау! Това не е честно. То се регенерира! Ще има ли обрат? Не, няма! Умри бе! Айде! Мъчкай! Брат, извиняй много, ама... Удри! Уху! Короната е моя! Тя вече си е твоя. Беше ти на главата от преди да почне. Така да е, ама вече мога да кажа, че е истинска. Да, истинска. Пречука някакъв воден дракона ти си. Ангел гост. GG!
Майко мила, това беше най-великата победа, която съм правил някога. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още Roblox Squid Game, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.